Преди близо 50 години се случва една от най-големите изненади в света на футбола. Местният отбор от град Станке Димитров, сега Дупница, извършва подвиг. Класически пример как Давид бие Голиат. За огромна българска гордост, невижданият героизъм се сътворява от един малък клуб, който доказва максимата, че на терена винаги излизат 11 срещу 11 и победата е непредсказуема. Марек, отбор от малко градче, което дори не е областен град, се сражава и надиграва отбор от световния топ 5 за всички времена. Байерн е величествен клуб, който е след серия от 3 поредни титли в кеш и е съставен от 5 актуални и един бъдещ световен шампион. Славният ден е 2 ноември 1977 година. Марек участва за първи път в европейски турнир, след като предишния сезон като новак в елита завършва с бронз. В първия кръг от турнира под ножа минава солидният Ференцварош, който си тръгва с 3 безответни гола от България. Във втори кръг жребият е благодатен. Марек получава за съперник великия Байерн Мюнхен, който за пръв път гостува в България, и то на възможно най-екзотичното място. Първият двубой е на Олимпийския стадион в Мюнхен и резонно завършва с класически успех за домакините с 3-0. Това предопределя ваканционното настроение на баварците, които пристигат на 2 ноември в България, за да узаконят сигурното си продължаване напред в турнира за Купата на УЕФА. Но те дори не подозират, че ги очаква футболен ад. Първите им впечатления предизвикват от тях мощен културен шок. Дупница, тогава Станке Димитров, по онова време не е чак толкова уютно място и баварците бързо се досещат, че им предстои сериозно изпитание срещу напълно непредсказуем съперник. Срещу тим, който въобще не се съобразява нито с имената, нито с екипите, нито с физиономиите на многократните шампиони. Отбор, за който няма значение дали срещу него е местният враг Велбъщ или един от най-славните клубове в света. Двубоят е насрочен за 15 часа след обяд, но още преди обяд стадионът е пълен с 35 000 фенове. Хора се качват къде ли не, клоните на дърветата служат за седалки. От Югославия пристигат над 2000 души заради Бранко Облак. Словенецът е един от първите играчи на социалистическия блок, който е пуснат да играе на Запад. В състава на Байерн личат имената на звездите – Герт Мюлер, Георг Шварценбек, Карл Хайнц Румениге и Аугенталер. И от първата минута играчите на Марек заличават колосалната разлика в класите. Поемат инициативата, плетат комбинации, атакуват безспирно, редят положение след положение пред вратата на футболната икона Сеп Майер. Още в 4-та минута удар с глава на Венцислав Петров среща гредата. Гостите рядко преминават в настъпление, но действията им са апатични и безопасни за вратаря Стоянов и защитата пред него. Първият гол за Марек идва закономерно в 37-ма минута, когато единият от двамата близнаци Петрови, Иван, засича топката в мрежата. Един гол вече е върнат, остават още 2. Само 5 минути по-късно, местната знаменитост Сашо Паргов сътворява изпълнение за историята. С воле от границата на наказателното поле намира горния ляв ъгъл на баварската врата. Майер е безпомощен пред това уникално изпълнение. Резултатът вече е 2-0, а до подвига остава само още едно попадение. До края на полувремето натискът продължава със страшна сила, но развръзката остава за вторите 45 минути. Прогнозите, че Байерн ще се съвземе и ще постави нахалните домакини на мястото им, не се оправдават. И през втората част картината се повтаря. Кулминацията настъпва 15 минути преди края, когато двамата близнаци сътворяват фирмена комбинация и ударът на Венцислав с глава среща гредата. Невиждан мал шанс, защото ситуацията е изиграна перфектно. Байерн все пак оцелява по чудо, но Марек е направил своя мач за историята, който ще се помни завинаги. А показаното срещу баварците разбива на пух и прах ширещите се твърдения, че Марек разчита само на брутални действия и груби нарушения. Отборът, който прави играта в този епичен матч, е българският. След мача вратарят на баварския колос, Сеп Майер, дава ръкавиците на колегата си Стоян Стоянов, а капитанът Герт Мюлер сваля фланелката си и я подарява на Сашо Паргов. След мача вратарят на баварския гранд Сеп Майер дава ръкавиците на колегата си Стоян Стоянов, а капитанът Герт Мюлер сваля фланелката си и я подарява на Сашо Паргов. Докторите от Дупница получават чанти и медикаменти от германските си колеги. Държавата подарява на всеки футболист на Марек по един часовник ракета и дипломатическо куфарче.
Отзвукът е огромен. Не само в Германия, но и в много други западноевропейски медии се описва случилото се в Дупница. Байерн на една ръка разстояние от огромния кошмар. Скромен български отбор се подигра с германския грант. Най-срамното продължаване на Байерн, баварците се измъкнаха тежко ранени от българския град Дупница. Бомбата, която едва не избухна в България срещу Байерн, са част от заглавията в чуждестранните издания. В онези славни дни, когато България бе футболна нация, стадионите кънтяха от възторг, а футболът беше повече от игра, беше гордост, идентичност и мечта.